Във всеки един момент създавам вътрешния си свят. Посредством усещанията за вътрешния си свят. Как не съм забелязал досега? Наистина ли е толкова лесно? Истината трябва да е проста. Мислех си ние от доста време насам. И колкото повече се замислиме с такива теми, толкова повече се потвърждава този принцип. Има някои разбираеми причини, защо тази проста логика на Вселената първоначално ни се изплъзва. Както ще видим по-нататък, зад всяка от тези причини се крие изходна точка, въз основа на която можем да помислим как да подобрим и подсилим поръчките от сърце. Следните схващания и теми биха могли да обяснят защо не съм наясно или не съм изцяло наясно с универсалния закон. Вътре равно навън. Твърде рядко се намирам тук и сега. През повечето време не чувствам истински и съм на режим мислене. Твърде съм ангажиран да отричам много неща в моя живот и по този начин постоянно съм сам се изолирам от него. Четвърто, недоволен съм от много неща в моя живот. Ако мрънках по-малко, а вместо това повече обичах и бях благодарен, щях да осъзная моите осъдителни мисли. Отвикнал съм да се допитвам до сърцето си и да слушам неговите съвети. Егото ми ме изолира прекалено много от обкръжението ми. Искам всичко само за себе си. Смятам, че проблемите идват отвън. Проблемите ми дават основание да прехвърлям вината върху другите, вместо да ме тласкат напред в моето развитие. Вярвам, че мога да получа любов само ако вън направя нещо за това. В действителност винаги ми се връща това, което давам, дори и когато даването често е неосъзнателен и се случва само вътре в мен. Липсват ми самочувствие и обич към самия себе си, тъй като в мен има твърде малко любов. Никога не си мисля, че мога да поканя и да дам любов.